Сливнишки герой победи миньор Перник като гол с 1 на 0 в мача в втория кръг на югозападната В група. Точен за отбора от Сливница бе Красимир Георгиев в 88-та минута на мача. Двобоят започна вихрено, като двата тима си размениха по едно положение. Постепенно темпото на игра спадна, а първото най-чисто положение за гол бе в 23-та минута в полза на чуковете. Иво Райков центрира топката от ясно за Дриан Олегов, чийто удар срещна напречната града. В 35 минута Алекс Демид... Центрира от фал, като Юлиан Арсов и Виктор Софрониев пропуснаха последователно да се разпишат с глава. В края на първото половреме дойде и най-чистото положение за гол за гостите. Удар на Николай Маринов от далечна дистанция бе отразен от вратара на миньор. Красимир Георгиев опита да се разпише при добавката, но Алекс Георгиев внимаваше и отрази удара му. През второто половреме домакините добавиха още пропуски пред вратата на съперника. Иво Райков изведе Даниел Стефанов сам срещу вратаря, но влезлед като резерва играч пропусна да се разпише. Последва и удар на Даниел Олегов от фал, който Димитър Симонов отрази. Минути по-късно Даниел Стефанов записа още един пропуск за Миньор. Красимир Георгиев пък не бе точен с глава при атака на своя отбор пред вратата на Чуковете. Нападателят се реваншира за своя тим в 88-та минута на срещата, когато се възползва от грешка на домакините и бе точен за 1-0. След загубата наставникът на Миньор Петър Анестиев се покри и не даде своя коментар за срещата пред канал 3. В следващия кръг Миньор гостува на локомотив София, ако железничарите успеят да се стабилизират. Сливнишки герой приема от дома струмска слава.